Не ви ли се е случвало да се будите в страхотно настроение сутрин, прекарвайки един час пред огледалото, слагайки най-хубавият си тоалет, презентирайки се на хората? И всъщност се оказва, че никой не ви забелязва. Друг път пък се събуждате в мрачно настроение. Излизате абсолютно неглиже. Не се постаравате за косата си, за тоалетът си. Според вас изглеждате кофти. Но получавате куп комплименти. Колко сте свежи, колко сте лъчезарни. И започвате да се питате. Защо е така? Защото, мили хора, може би, всеки един от нас се стреми към съвършенство. А не е ли всъщност съвършенството един товар, едно ремарке, което носим на гърба си? И ако всъщност се насочим вътре към самите нас и се съсредоточим върху това, да се чувстваме в комфорт със себе си, да сме балансирани и да се усещаме добре в кожата си, начинът да бъдем наистина щастливи. Оставям на вас отговорите долу в коментарите.